Ето как да се храниш здравословно, когато си навън с приятели. Много от нас имат активен социален живот и когато решат да влизат във форма, стават роб на своята диета и своя тренировъчен план. Следвайте тези няколко съвета, за да се храниш здравословно, когато си навън с приятели. Първо, избирайте ресторанти и кафета с здравословни опции в менюто. Много ресторанти и кафета вече използват менюта, в които има хранителните стойности на ястията в менюто. Второ, не се срамувайте да адаптирате ястието спрямо вашите цели. Например, може да поискате ястие с по-малко масло, без майонеза или без зехтин. Трето, пийте вода и безалкохолни напитки без калории. По този начин намалявате вероятността да консумирате алкохол и, разбира се, да приемете доста излишни калории. Също така, водата намалява вашия апетит, засища ви и не приемате излишни калории. Четвърто, избирайте ястия с повече зеленчуци. Те ви предоставят необходимите нутриенти и ви карат да се чувствате още по-заситени. И, разбира се, са доста нискокалорични. Пето, планирайте вашето излизане и хапнете лека закуска преди да излезете. Освен това, може да вземете лек снак с вас, като например една ябълка. Шесто, поръчайте няколко ястия и ги споделете с вашите приятели. Това не само добавя социален елемент към храненето, но и ви дава възможност да опитате няколко различни вкуса, без да прекалявате с калориите. Седмо, избягвайте прекалено големите порции и десерти. Както ви казах преди малко, може да споделите вашите ястия с приятелите си. По този начин определено намалявате вероятността да прекалите с храната. И последно, но не и по важност, поканете вашите приятели за една разходка, след като сте посетили ресторант или кафе. По този начин ще изгорите допълнително калории и ще прекарате повече време с вашите приятели. За още полезни съвети, харесайте видеото, коментирайте и ме последвайте. Пожелавам ви успех!